че няма интернационални банкери с интереси за огромни суми, контролиращи и двете страни на политическия спектър. Набавяйте си информация единствено от известните медии, корпоративно контролирани големи медии. Това е източника за всичката информация, от която имате нужда, за да бъдете полезен, радостен и здраво работещ член на тази планета. Дами и господа, не ръкопляскайте! Губете ценното си време за покупки, пригответе кредитните си карти и тръгвайте към най-близкия моден магазин. Купете си парцали, от които няма да имате нужда. Помнете, че живеем в капитализъм. Икономиката трябва непрекъснато да расте, за да върви всичко гладко. Трябва да използваме хиляди и милиони пари, за да ги харчим по магазините, за да се убеждавате, че не сте перфектни. Моля, повтаряйте, моля, повярвайте, че не сте съвършени, не сте достатъчно богати, не сте достатъчно слаби, не сте достатъчно красиви. Но не се тревожете, ние, контролиращия съвет на света, имаме всички решения за вас. Дами, вие не сте красиви и не миришете добре, затова се нуждаете от много крем и парфюм. За мъжете, вие не изглеждате като брат Пит, жените няма да ви харесат. Моля, платете на пластичен хирург хиляди пари, за да промените външния ви вид, в отчаян опит да ги впечатлите. Това е прекрасно нещо за корпоративно контролиращата система, в която живеем. Съвършенството и пълното щастие са невъзможни. Това не е лошо. Колкото повече се мъчите да сте перфектни, красиви, слаби и богати, толкова повече ще работите като луди. Ще продължавате да се обръщате към тази работа, което е добре за вас. Ще седите на бюрото и работите на компютър и това ще ви носи щастие. Колкото повече нараства капитализма, мирът е толкова по-близо. Винаги прави каквото ти се казва. Винаги се подчинявай на полицията. Винаги се подчинявай на правителството. То представлява всичките ти интереси. Уверяваме ви, че правителствата ги е грижа повече за вас, отколкото за афганистанските и иракските деца. Дами и господа, моля, призовете полицаите за повече надзор. Нуждаем се от повече полицейски контрол. Нуждаем се от повече контрол, страх, алчност и недоверие един към друг. Не се разхождайте спокойни. Губете ценното си време в пазаруване. Насочете се към най-близкия магазин и похарчете колкото се може повече пари, надграждайки себе си в капиталистическата система. Дами и господа, това беше съобщение до вас от Института по промиване на мозъци и контрол над съзнанието. Бяхте много послушни. Благодарим ви, че позволихте да въведем наблюдателно полицейски управления. Заради оплахата от атаките на 11 септември, повече параноя, повече войски, повече похарчени пари в сигурността. Уверяваме ви, това ще осигури радост и мир по земята. Бяхте прекрасни слушатели. Помнете, масов кръг от аплодисменти и помнете, това е истинското нещо довело ви тук. От Интернационалната Крейзи Федерация, това няма да го чуете по новините. Всеки един от вас е най-прекрасното и невероятно същество, което някога е ходило по повърхността, на която и да е планета в безкрайната галактика. Вие сте съзнателни човешки същества и притежавате всички тайни на Вселената в сърцата си. Вие сте независима личност. Вие сте въображението на самите себе си. Вие сте свободни, съвършени и можете да постигнете всичко, стига да го пожелаете. Време е да спрете да вярвате на правителството, докато то ви наранява. Време е да спрем да се подчиняваме на големите корпорации, докато те се опитват да обърнат всичко, което е хубаво, в парична единица. Време е да погледнете в огледалото и да си спомните колко невероятни сте всъщност. За нещата, които значат нещо. Братство, общност, всички тези неща, свързани с теб, са свободни. Притежавайте. Не се... Момент. Притежавайте тайните в сърцата си. Те не са тези в компаниите. Не са в MTV, който ти казва, че си дебел и грозен. Вие сте съвършенни. Всичко е в съзнанието ви. Всичко е просто илюзия. Не трябва да плащаме сметки. Не трябва непрекъснато да търсите работа, която не ви поощрява творчески или емоционално. Това, което трябва да направите, е да се събудите попладне и да измислите нещо за развлечение. Така че следващия път, когато видите съобщение, казващо да подкрепи войската, както да направите
Какво да направите, за да ги подкрепите? Да спасите света, да отървете света от терористите, или американската империя е просто продължение на английската империя? Помнете, не вярвайте на това, което казвам. Аз съм луд човек с мегафон, стоящ на улицата. Не вярвайте на това, което казвам. Това е моята гледна точка. Но моля ви, преди да разгърнете поредния вестник, преди да гледате новините, преди да позволите да бъдете блъснати като говеда, помнете, вие сте човешки същества. Това е вашия живот и живейте го както искате. И никой където и да е, когато и да е, може да ви каже какво да правите. Много ви благодаря. Има ли добри консуматори? Я сама Здравейте, приятели! Това е общо национален протест против безобразията в България. Днес е втората вълна от нашите протести под мотото да си върнем държавата. Ние протестираме против цялата политическа система, която 22 години ни ограбва, продава и лъже имами. Моля всички, обединете се, българи, червени, сини и зелени, бедни и богати, роми, мусулмани и християни, един до един с една идея. България, чиста и свята република. България за българите, грабителите вън. Застанете до нас и ни подкрепете. Този протест е за вас. Ние не сме политическа структура, ние сме гражданското общество. Ние сме 95, ние сме 99%. Народът не може да се провали. Окупираме заедно. Моля, заповядайте на нашия протест. Елате с нас! Протеста е за вас! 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 Всеки, който не е доволен от положението си в тази страна, може да дойде и да изрази недоволството си. Ние не сме политическа структура. Ние представляваме гражданските искания на всеки един човек в тази държава. Моля, присъединете се към нас. Не стойте и не гледайте безучастно. Тиранията се храни с мълчание. До кога ще продължавате да търпите лъжите и измамите на политиците? До кога ще продължавате да търпите? До кога ще продължавате да подкрепяте тези хора, които ви лъжат и ви грабят? Защо стоите до тях? Защо им вярвате? Застанете до нас, създайте гражданско общество. Искаме пряка демокрация. Нека ние да изберем кой да ни управлява и кой да ни представлява. Нека сами ние решим какви да са законите в тази държава. Толкова е трудно! Дай